Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Мащабен проект за ремонт и обновяване на природо-математическа гимназия Иван Вазов Добрич е в ход от месец февруари тази година. Изпълнението на строително-ремонтните дейности е във връзка с проект за реконструкция и обновяване на образователната инфраструктура в Добрич. Инженер Добринка Михова е ръководител на проекта и с нея проследяваме докъде са стигнали дейностите в математическа гимназия към 20 март. Природо-математическа гимназия е най-големия ни обект от четирите на интервенция по проекта реконструкция и обновяване на образователната инфраструктура. Правят се интервенции в цялата сграда на учебния корпус, в двата физкултурни салона. За момента работим само в големия физкултурен салон, който до момента не се е използвал от ученици, и актовата зала, за да не нарушаваме учебния процес. Нали? Организацията е такава, има тук фронт за работа, и също столовата, която е на първи етаж, тя е на СП столове, нали, не на училището. Какво има да се случи? Смяна на дограми в актовата зала, топлоизолация външна, също покривите изцяло обновяване. Вътре има мазилки очукване, нова мазилка, латексово, подовите покрития имат шлайфане, запазване в голяма част. Изпълнява се проекта така, както е приет и одобрен. За колко време трябва да се изпълни? Целият обект е за година, календарна година, от откриване на строителната площадка. Откриването стана на февруари месец, на 1 февруари, така че имаме една календарна година, като обещанието на изпълнителя е стремежа по-скоро да се засили ваканцията, когато учениците не са в учебни занятия, да може цялото училище, каквото е предвидено по класните стаи, да се изпълни. И ако се умеем, за новата учебна година да бъде открит, да въведем обекта в експлоатация, и може и по-рано да приключат дейностите, но все пак работата е много. Кой е изпълнител на обекта и виждаме, че една част вече е готова? Изпълнител на обекта е Девният рейд ООД, град Варна. Работят усилено, бих казала, в график. Това, което вече е направено? Това, което е направено вече, на физкултурния салон е сменена дограмата, на актовата зала е сменена дограмата, в момента работят по покриви, топлоизолацията от двете страни е направена, всъщност от двете, и тук в фасадата, в входа половината, предстои още цялата да се направи, мазилките остават, вътре едновременно се работят, в момента ще влезете да видите, има малко дворче вътре, което там прави изолации в момента. А по проекта има ли промяна в полза на учениците? Са блекални, нещо, което да... В полза на учениците всичко това, че ще бъде обновено, ще бъде ремонтирано, и се надявам да бъде използвано, защото в момента, до момента не е използван този физкултурен салон. Идеята е да се консумира физкултурния салон, да спортуват децата. На практика от 4-5 години не го ползваме, защото не може да го поддържаме. И тая е стара сграда от моите ученически години. И особено зимните месеци хитно не разрешава да го консумираме. Сега вече, като се направи с изолациите, с всичките подробности, децата ще спортуват съвсем нормално. А къде се провеждаха до сега часове? Другия салон. Те са два салона. А реконструкцията само единия салон? И двата. Той ще даде възможност на децата най-вече да спортуват. Цялата база, което е най-доброто. Това, че не може да се ползва салона, си е проблем. А сега вече физкултурниците... Точно той ще да кажа, те са много доволни, непрекъснато наблюдават към местата, качат са по покривите и отзивите са много положителни. И аз вярвам на тях като цяло. А мнението на учениците взема ли? За сега не съм го чул, но по принцип и те се оглеждат, защото в крайна сметка ти е добра базата, тото и по-хубаво няма. И най-вече да спортуват, тото и... А ние имаме
много хубави деца и спортистчета. А ще се умеете ли всички да направите такъв график, че всички да могат да ползват новия физкултурен? Разбира се, това не е проблем. Тя гимназията като цяло, като брой ученици намаля. Нали? И не е проблем да се направим пълноценен график, да се ползва. Колко се сказва? 400 ученика имаме в момента. 18. И всички имат физическо възпитание? Естествено, то е задължително. От 3 часа имат и допълнителен 3 час. И точно сега е момента да се ползва в тези 3 часове и не сам. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.